останалите 5 финала всички златни медали са в България. Какво по-хубаво от това? Спечелени са от Боряна Калейн на обръч, топка и лента, от Циляна Николова на бухалки и от ансамбъла на 5 обръча. След като в първия ден на многобоя ансамбълът ни вземеше временното четвъртото място, допусна грешки. Вчера момичетата успяха да наваксат разликата от повече от 3 точки с много добро изпълнение именно на смесеното съчетание стопки и ленти и получиха най-високата оценка изобщо на състезанието 28950. Ти като член на съдийската комисия си на, мисля, всички контролни състезания и огледи на националните отбори, как виждаш израстването им до момента? Така е, на повечето от тях съм. Първо, равносметката е работа, работа и още много работа. Винаги да се търси най-доброто. Перфекционизмът е на, абсолютно на най-високото ниво в нашия щаб. Като цяло, още от първото контролно, на което видях композитите, бях впечатлена от това, което са направили всички състезатели, треньори и целият екип. Но подобрение виждам във всяко едно следващо контролно, във всеки един компонент. Когато свърши едно контролно, ние правим разбор. Всеки съдия говори с състезателите, казва какво е видял, къде може да подобрят. И наистина на всяко следващо контролно те са се постарали и са направили промени дори, за да изглеждат все още, да са още по-добри и да могат да се виждат нещата и така да са поставени, че и за съдиите да е лесно да ги видят и оценят. Благодаря ти за този поглед от кухнята. А сега с първи стартов номер ансамбълът на Германия. Пети резултат от квалификациите с топки и ленти и шесто място в многобоя. Сериозна грешка. Две ленти на земята от размяна. Красиво взаимодействие. Танцувална композиция, да, малко нервно започнаха с няколко допуснати грешки, на финала също се получиха такива неточности, но като цяло пътят е даден, всички започват от някъде, трябва да се продължи, трябва да се работи, да се отработят всички грешки и всяка една да служи за опит. Ли
всеки един отбор имаше едно много интересно лавене с краката на партньорката по време на поддръжка. Ами да, за този компонент, който преди в индивидуалното споменах също, този ефект, който се търси дали с уред или с тяло, смятам, че това допринася треньорите да търсят и много иновативни решения, за да са оригинални, за да може да съдите да забелязват този ефект. Да не го търсят, а просто и да няма наказания, защото при липса на такъв ефект ансамбълът или гимнастичката получава наказание от 3 десети. Като при ансамблите дори трябва да бъдат 2. Може би да изправи впечатление, че при изпълнение във взаимодействията гимнастичките повтарят ротацията, правят 2 пъти ротацията. Това е също нещо ново, сравнено с стария правилник. Получават допълнителен бонус за това, че изпълняват серия от преакробатики. Топки, моля, посрещнете ансамбъл от Франция. 20-100 е оценката за Германия, малко по-ниска от квалификациите. А ние сме това вечерно зареснем ансамбълът на Франция. Бронзов медалист в много боя. Много добро представяне на този отбор. Като цяло от началото на сезона те спечелиха световната купа в Гърция. Ще слушаме Вуаля на Барбара Прави, с която Франция участва на Евровизия миналата година. Поставена много добре, преливат се движенията, преливат се формациите, вижда се колективната работа, която се изисква по правилник. Да, грешките са ясните. Всеки може да види изпусканията, няма нужда да ги коментираме допълнително, но въпросът
сметка, че наистина добре технически подготвен отбор и от към трудности с тяло, и от към композиционно поставени съчетания, хореография. Все пак френският отбор вече почти две години е трениран от тандема на Баранова и Сара Байон. Бивши треньорки на ансамбъл на Франция, на Испания, простете, извел ги до сребро на Олимпиадата в Рио и до две световни титли на бухалки. Ето виждате две поредни разпределения на уредите. Интересното в новия правилник е, че когато се разпределят два уреда, те трябва да бъдат в противоположни посоки. Не могат да бъдат изхвърлени в една посока, което е различно от предходния правилник, но ако уредите са три и повече, те тогава могат да летят в една и съща посока. Трябва да бъдат изхвърлени едновременно. Отборът вече има квота за Олимпиадата в Париж, тъй като е домакин. Но въпреки това, момичетата се целят много високо. Може би и заради това също така. 22-150 е тяхната оценка. Около две точки по-ниска от тази в квалификациите, но с оглед на грешките е нормално. Със стартов номер 3, посрещнете ансамбълът на Япония. Продължаваме с ансамбълът на Япония. Четвърти в многобоя. Четвърти и на това състояние от квалификациите. Please welcome Team Spain! Japan! Дълги години японският отбор се подготвяше от руски специалист Тина Бистрова, но заради пандемията се насочиха към японски треньори. А две от момичетата са участнички на Олимпиадата в Токио и медалистки от световни първенства. Вчера стана дума, че много от отборите започват с нагласени топки и ленти за изхвърляне. Да, отново се търси този ефект и той е очевиден. Наричаме, който провокира такива моменти. Браво! Team Japan! Им
имаше, да, имаше едно сериозно, изпускане, сериозна грешка, която беше дори извън терена, но като цяло се видя замисълът, видя се композицията. Много приятно. Много мащабна последна част с високи хубави изхвърляния. Може би е интересно зрителите да знаят, че вече размените задължително трябва да са с много високи изхвърляния. Два пъти ръста на гимнастичката или с дължина 8 метра. А когато има и двата критерия, тогава се получава и 10-та бонус. Наистина много различни в това си съчетание спрямо обръчите. Различен стил. Видяхме и едно много интересно разпределяне, изхвърляне на лентите чрез друга лента, което е запазена марка на японския отбор. Още на Олимпиадата в Рио го използваха те. Даже изхвърляха така 5 ленти едновременно. Ами те винаги са се стремили да бъдат оригинални и това отново е залегнало в техните композиции и отново винаги когато изиграят, зрителят запомня няколко момента по-специални. Другото, което ми направи впечатление е много чистите трудности с тяло. Много оттегнати колене, подиоми, добри линии и амплитудни. Японките се славят като изключително изпълнителни състезателки. И съм чувала от много треньори, че е от удоволствие да се работи с тях. 23-550 е оценката за отбора на Япония. Малко по-ниска от тази в квалификациите, където беше 24. С старт от номер 4 в този финал. Посрещнете ансамбълът на България! Едина Трашлиева на вашите екрани. Извезда ансамбълът на България. За последното им съчетание на тази световна купа. Успех, момичета! Успех! Oh.
Вашите аплодисменти за ансамбълът на България. Тези момичета са любимците на феновете. Вая Драганова, Жанина Трашлиева, Петя Борисова, Елена Георгиева и София Иванова в това съчетание. Биляна Везирска в съчетанието с обръчи. Прекрасна българска песен Лалелиси, Джимбюлиси, аранжирана специално за отбора от Евгений Димитров, маестрото, който днес е тук, за да изгледа състезанието. Страхотна атмосфера предизвиква и музиката, и съчетанието. Държите на тръни през цялото време. Да, имаше неточности, но според мен те днес излязоха, за да покажат всички елементи. Не се спестиха. Направиха неща, които в квалификациите, като лавения сложни, не бяха направени, показаха. Да, грешките са от изпускане, ще се изчистят, ще се изработят. Има време, но това, което показват нашия отбор, отново е класа, отново е много различно, много запомнящо се. Мисля, че талантът на Весела Димитрова просто няма какво да го коментираме. Съчетанията са винаги поставени, освен много музикално, освен идеално хореографи и много чисти за проследяване от съдиите. На този етап няма безгрешни отбори. Така е, да. И наистина това, което отличава нашите момичета, е начина, по който се използва музиката. Който се използват уредите, за да се изрази музиката. 23,800. Временно първо място за момичетата. Разбира се, с оглед на неточностите, по-ниска оценка от квалификациите вчера. Но поздравления за тях и за финала на тази първа за тях световна купа. Първо голямо състезание като отбор. От тук нататък пътят само нагоре. Разбира се. Пожелаваме им успех. Един успешен не само сезон, а един успешен олимпийски цикъл. Отборът на Испания вече се приготвя. Испанките завършиха пети многобоя и шести на този уред в квалификациите. В последния момент, в началото на тази седмица, бяха заменени две от титулярните състезателки с тези от резервния им отбор. И те също, като българките, се подготвят с два състава. Основен и резервен. Обещаващо начало предвижда нагласените уреди. Музиката на това съчетание също е специално композирана за тях. По идея на Алехандра Кереда, старши треньорът на испанските отбори.
финала точно по музика. Да, не се получи всичко, но с оглед на това, което ти каза, че в последния момент са сменили две от момичетата, това е в реда на нещата, най-вероятно. Много се говори в последно време какво означава да станат един отбор. Представете си две от титулярките, когато се сменят, за каква адаптация става въпрос. Но те не са се отказали, което е похвално и трупат опит, което ще им помогне в бъдеще. Все някъде трябва да се започне, както казахме и преди малко. А всъщност момичетата, които влизат като резерви и даже не играят на местата, за които са били резерви, така че задачата става още по-трудна. Гледна точка на музикалното произведение, което казахме, че е специално композирано за тях, Алехандра Кереда споделя, че е било много трудно да избере само 2 минути и половина, тъй като в тях трябва да има начало, среда и край. А цялото музикално произведение е над 8 минути. Миналата година ансамбъл на Испания беше много близо до това да вземе последната квота за Токио на Европейското първенство във Варна. Спечели Украина тогава, но те гледат напред към Париж. $18,800 е оценката за испанките. До тук това е петия резултат. Като остава да видим само ансамбълът на Гърция. Моля, посрещнете. За да знаем какво е финалното класиране. Ансамбълът на Гърция. Сребърни медалисти от много боя вчера. И с втора оценка на съчетанието с топки ленти. Тези момичета спечелиха и сребро на първата световна купа, която се проведе в Гърция.
изпълнение. Имаше 2-3 по-критични момента, от които те успяха да се справиха. Продължиха и... Успешен завършек и за ансамбъла на Гърция на тази световна купа. Като цяло гръцката художествена гимнастика в последни години бележи един изключителен напредък с първото си индивидуалното състезателка Елени Хилайдити, която наскоро сложи край на своята кариера. И вече с отново привличането на треньорката, която извежда гръцкия ансамбъл до бронз в Олимпиадата в Сидни през 2000-та година, Марина Фатеева. Под нейно ръководство ансамбъла също печели 3 златни медала от Европейското първенство през 1999-та година. Така че съм сигурна, че те имат много високи амбиции с този състав и с този треньор. Да кажем, че и тук е замесена България и българка има пръст в съчетанията на момичетата. Това е хореографът на отбора варненката Ралица Владимирова. Изчакваме оценката на Гърция, за да видим пълното класиране. И това им носи шампионска титла. Златен медал 24-100 за Гърция. България тук с сребро, а бронзов медал за Япония. С оглед на изиграното съчетание и направените грешки, закономерно си тръгват златен медал от София.